Българските пенсионери страдат от проблем, за който почти никой не говори – подутите глезени, болките в краката, крампите през нощта, студените ходила. Всичко това не е просто възрастово, както обикновено казват. Истинската причина често е лошото кръвообращение в долните крайници. Но доктор Емил обяснява нещо революционно. Сърцето не е единствения помпащ механизъм в тялото. Истинското движение на кръвта зависи и от така наречената структурирана вода в тялото. Какво препоръчва докторът? Излагане на инфрачервена светлина, слънце, камина, сауна – всичко това подобрява циркулацията, помага за образуването на структурирана вода и повишава азотния оксид, ключов за кръвното налягане, калий и магнезий, минералите на живот. Калий – натурален диуретик, помага при подуване, магнезий – спасение при крампи и схващания, прием до 800 мг вечер, докато симптомите изчезнат. Изключване на захар и нишесте от менюто. Хляб, тестени изделия и сладкиши задържат вода в краката. Диета с нисък гликемичен индекс облегчава подуването. Витамин B1 и морски йод. Болки в стъпалата често идват от дефицит на B1. Приемайте бенфутиамин. Студени крака. Възможно е да липсва йод. Морски келп е естествен източник. Леки упражнения вместо тежки тренировки. Разходки всеки ден. Повдивайте краката нагоре и движете глезените като помпа. Люлеене от пети към пръсти по 10 пъти на ден. Това е безплатна физиотерапия. Посетете нашият магазин за био и супер храни.